Здравейте отново на всички, скъпи приятели! Днес ще ви покажа едни неща, продукти, които съм ги взел от Холандия и от Турция, а цените в България ще ви покажа и как вървят на тези неща, защо има двоен стандарт според вас и защо е по-скъпо при нас. Ще ви кажа на всичките продукти цените една по една. Според вас, българите по-богати ли сме от останалите страни? Нека да започнем с продуктите една по една. Ето този душ гел Nivea Men 3 в 1. Както виждате с гранули. Струва, това е купено от Холандия, струва 2 евро и 29 цента, а тукашната цена гледам 5 лева струва в България. Първият продукт минахме, това е душ гел специално for мене. Сега, нека да преминем към следващото. Ето виждате този душ гел, също така на Adidas. В Холандия струва евро и 39, а тукашната цена гледаме е 5 лева. Защо така? И аз не знам. Ще чакам на коментарите да напишете дали съм прав или не, или вие дали сте съгласни или не. Следващия продукт е ето този Palmolive шампуан от Aloe Vera. Това също струва евро и 89, а тукашната цена гледаме пак е 5 лева. В България струва 5 лева. Защо? Според вас, както ви казах. Ето едно ефтин дезодорант да ви покажа. Това също е закупено от Холандия. Ето, ей така. Да гледаме и колко е. 150 мили. Тукашната цена гледаме. Пак, за съжаление, е 5 лева. Сега, нека да преминем към турските, които съм купил от Турция. Ето този серум с магарешко мляко. Както виждате, пише и на английски. Там струва 70 лири, а тук гледам 8 лева и 50 стотинки, както виждате. 70 лири ще рече. 1 лев е 15,75, 30, 60 са 4 лева. 70 са около 4 лева и нещо. Нека да преминем и към другото, което струва също така 70 лири в Турция. Това пак е серум за лице с магарешко мляко, както виждате. Само че на това цената му е паднало от Турция. От този серум може да си вземете за 70 лири. Абсолютно безпроблемно. Нека да преминем към другите. Ето виждате, ето този сапун на времето, което беше много интересно в България и беше известно, струва 35 лири, а тук в интернета доскоро се продаваше и за 15 лева на сапун. Тоест там е 2 лева. Ето и най-новите, които са по 35 лири. Аз съм взел няколко вида. Вижте, много интересни сапуни наистина. На вид са много хубави и красиви. 35 лири са, тукашна цена 4 лева в България. Ето най-различните видове. И това също е с магарешко мляко. Ето вижте. Като цвят е перфектно. Аз съм ползвал от този сапун и в банята наистина също е перфектно. Ето и ванилията на Наумет. Ето вижте. Всичкото е вкарано вътре. Също така 4 лева. Най-любимото ми е от смокинята. Аз ползвам ето тази. Вижте. Чисто бяло. И наистина тялото ви става перфектно с това. А нещо друго да ви покажа. Гъба сапун. Наистина много хубаво мирише. Също струва 50 лири. Това нещо в Турция. Това е течен сапун. Натопен в гъба. След като свърши сапуна, гъбата си остава за вас. И тук, за съжаление, това нещо струва пак 5 лева да ви кажа, но е много хубав. Когато отидете в Турция, препоръчвам ви да вземете. Ето и от НАР различни видове. Стават и за деца, и за детска кожа. Перфектно е. Те всичките, тези сапуни са наистина много хубави и са на една и съща цена. Ако посетите Турция, не дейте, забравяйте да вземете за 50 лири, отколкото в България да платите 5 лева за това чудо. Ето и един крем да ви покажа, който наистина много помага за лице и за тяло, пак от магарешко мляко. Там това нещо струва 70 лири,
А тук в България, за съжаление, струва пак 5 лева. Сега, ако изчислиме тези неща в България, колко ни излизат? Вижте сега. 5, 10, 15, 20 и 50. 8 и 50 има. 29, без тази дет няма цена. 29, 39, 1, 2, 3, 4. 30 да речеме, 4 по 4, 16, 46 лева, 51, 56, над 60 лева трябва да заделите без ето тази. С тази заедно да речеме тук 70 лева трябва да заделите за всичко това. А ако вземете от там, както ви казах, 1, 2, 3, 4, 5, 5 по 35 са 25, 175 лири, още 100, 275 лири, 350 лири да речеме. Това ще рече 10 лева са 150 лири, 20 лева за тук, 23-24 лева само за турското, а тук по 2 евра да изчислиме всичкото средно 8 и 15-16 лева, там 34-35 лева, а тук това всичко ни струва над 70 лева. Ако сте харесали видеото ми, моля, абонирайте се за канала ми. Също така не дейте забравя да коментирате и вие за това видео. За сега ви казвам чао от мен. Останете всички живи и здрави и до следващите ми видеа. Стискайте палци.